И здравейте на всички! Аз съм Дитко 0898, а това е първият клип от новият ми канал. Това е първият ми клип. Също така това е нещо като информационно видео, защото искам да ви информирам, че ще снимам предимно на мини игри и на survival. Мини игрите ще са подобие като Hide and Seek, Sky PvP, който е играл One in the Chamber, също да знае за какво стана въпрос. Survivalът ще си една обикновен survival, single player. Ще създам един нов специален world, точно заради новият ми канал и заради поредицата, защото ще бъде малко тъпо естествено да играя на свят, който вече съм развил. И така общо взето, искам само това да ви информирам, защото искам да се абонирате също така за мен и ви уверявам, че няма да съжалявате, защото това ще бъде канал изпълнен с много интересни работи, много мини игри, много повече може би ще снимам на survival, няма да снимам чак толкова много на мини игри, поради проста причина, че мини игрите не са ми любими в Майнкрафт, но от време на време може би ще поигравам. Няма да бъде чак толкова рядко, но ще играя. И така, общо взето това исках да ви информирам. Надявам се клипа да ви харесам. Абонирайте се за мен, за да ме вдъхновявате да качвам още и по-интересни клипове. Това беше всичко от мен и до скоро!